Ninja, ninja, ninja.
Chiar că si haleroi și vino cu cocin. Poate la acolo și vino cu cocin la colotat. Istu la chiritei și vino cu cocin. Amen. Lasă că lasă mei. Ой, как чего бы ходил чего, блокеры прочедя си, а те и ой, да кого, а те и очка, ой, как живино удал чего. Браво! Това на друга ти се пода на рака. Хубаво от вида спомнено. Това ми видя с тая главна тема. Другарство да го цениш най. И сега ни ще видя до това. С караните брида ли се мирят. И нови друга ще ширят. Со другарто кој жината се дели и сегаш се било се да го заверам. И што можеме да им порачаме, да им посакаме на нашите гости? Никога да не го заборавам. Така, другарството тешко се стекнува, така ли? И треба да се чува, да се негува. Ви благодарам вече не и на вас, им благодарам и на гостите за присуството.